Foxy BG и днеска ще играем CSGO компетитивка, но ще говорим с Венци, AK един от клиповете. Така, днеска вече почвам с ним на по-яките игри, защото не се имаха новия компютъра. Въпреки че това стана поне 2 години вече от когато не съм качвал клипове и днеска се завръщам с нови клипове на всякакви нови игри. Но всъщност ще играем и Майнкрафт, всякакви различни игри. Но сега сега почвам компетитивка просто на CS и Чайш. И така. Извинете, че не съм снимал отдавна и то много отдавна клипове. Но нямах просто възможност да снимам на тия яки игри. Но да знаете, аз съм нуб на CS-а. Гот на едно, заради тъп габен. Аз дет съм Силвър 1, оня вече Голд нова и вика бах ти мазут. Бах ти пешо мазута, деца. Бах ти мазут. Good luck, have fun. Забрах, че вече се с нормалните настройки всичко така. И да. Иначе да, ще правим на всякакви други игри. Точно така. Може да играем на Payday и да знам. На доста игри ще играем. Borderlands, ако съм виж. Едва ли, ама ще видя. Защото аз хем на нея ще мога да играя, хем да снимам. Sure, my guitar. What? То те наизтепаха, човек. Малко го мразя новия мап. Днеска мисля само един клип, утре мисля да направя още един клип на друга игра, която може да е Dying Light. Но не се знае, защото ако имам време, ще го направя. Но да ви кажа, от четвъртъка може да не съм тук, може чак понеделника съм тук. И може да не качвам тогава. Но колкото могат ще наваксам с клиповете. Two outside. All 3. 2 outside. Да, съжалявам ако просто не съм правил клипове изобщо. Направо аз нямах изобщо никаква възможност, защото всички игри ми лагиха. Иначе сега ще мога да я играя на всякакви. Да знам. Ако можете я предложите някой. Да знам, Science Roll някаква. Аз не знаех, че може да се прави и на нито. Знаеш вече какво може да прави Венци? Нали знаеш вече, че има една вентилация само? Да ти кажа, не съм играл CS от много апдейти беше. То сега апдейтнаха нюка за Wildfire Operation.
Направиха новата операция, да знаеш. Добре. И така, значи... Вече тая вентилация, ако цъкаш, ето може да се поотваря така. Може би са направили по-хубаво. Играта. Рамп. Кой е запричала на них? Чекай малко, че да му взема текнайната. Текнайн майстер. All of my... Not all of my stereo you can change anything. Ай бе, защо само там ходи този? On B side. Toxic. Go B! Go! No co za idiota, Rus? Ох, мале. Wiesz co się dzieje? Nice. Oh my fucking god. Мале, то Idiot, спалено ба. fucking noob. Може. Не, знаеш какво прави? О, Викам му на Б, той знаеш какво прави. Гледа си на апса. И по едно време, като му казваме, че е на Б, той отива, гледа през вентилацията така, застрелват вентилацията и го убиват. много тъпи хора има. Това не знам дали е човек. What more can I do? Опака. Да. Аз помислихте. Mistrz awki. Go, no time. Watch out. Ка? Така някакъв любовно ми вика watch out. Да не ти прави ти аркео. Не. Едно на 3 за тях. Аз си обичам фламашчето. Венци, на тебе, кое ти е любимото оръжие? Ами М4А4. Ти е играла с М4А1S. Да, преди бях най-добър с него, ама е чест. Ти мислиш пак да си теглиш СЕС? Да, след като едната седмица мини, която вече май е минала, да? Би трябвало. Защото тебе когато бяха баннали... О, моля човек. Да, аз колко път ще го целям. 10 HP ramp. Найс. Всеки път забравям, че изпромних копчето. Я чакай аз. Той пак си го направи. Не, защо? Джокър. Трябва да дисконектне и пак да вляза. Изнете малко технически затруднение. Да. Знаеш какво стана, бе? О. Цъкнах ескейпа и бързо пак цъкнах ескейпа и ми се объгна така. Много яко. Ама пак ще вляза и сега. Доста по-бързо влизам. Влязох. Не. Какво не, бе?
Та стана. О, мале, толкова умен, разбирам се. Много е умен този човек, направо. Мен като паваджан не е. Economic round, guys. Капитан Джота! Мале, защо се западат такива тимове? Капитан Джота! Ох, мале. Дай по-добре да слушам това хелф, че ми се играе като терорист. Да. Аре стига, бе. То никой сме аутсайд, нали? Само... Паси... Ора... Съжалявам, ако много рейчвам и по-спомнала, просто... Няма начин. Виж го, това няма... На майка виши. Не, знаеш какво правят? Тя си стоя някъде такова... No graj ta coś, a nie stoi ta eko. Екорунд. Викате. И те хора направо... Този компетитив, не знам колко време ще отнеме, ама мисля, че е бърз. Аж да кътваш, ако рейджваш доста, да ни псуваш. Не, няма смисъл. Сега това ме няма как не... Да, бе! Майка ви тъп. Да, значи когато аз съм вътре, те са отвънка. А когато аз съм отвънка, те са отвътре. Що не? Аз мога. Да, флашни ще. Behind you. Курник. Ох, мале, тия са пълните нобари, бе. No time save. Save AK. Ох, мале. Ох, мале. Не, бе, някакъв се пише чобака и знаеш как се самоуби. Скочи от хевана. Ох, мале. Може и да снимам малко геймплей на APB. С Венци пак. Не са още хора. Ама не, съм малко. Слушам компетитив. Ясно. О, той поне направи кил с когато беше флашнат. Тук нещо и нещо. Ако GTA-то не ми лагва като снимам, ще бъде супер. Защото ще можете да гледате на GTA 5 геймплей в моя канал. Мале, ако бяхме примет петима тук, ще е супер яко. Не, що не, да му пусне пак с поляци, руснаци и всяко. No! Everything! Yeah! Idiot! Аз зази на RT.
вземам скаута, човек. Go fucking Go B, idiot, fucking noobs. Иди на. Мале, че са нубари тия. Значи ви сега, ние сме контртерористи, тя викат go B, такова човек направо. Аре стига бе, всеки път когато има на Top Heaven, всеки път ще има някакъв тапанар. Тапанарите са много. В CS, ако видиш руснак от това отбор, просто left way. Това е моят съвет. Kick him. Nobara se prova quick scope, but he can't do this. He can't. Айде ще им играя Хвандик. Но за Хвандик ми трябва специален кросър. То добре, че си взех компа да го снимам, защото ми липсваше публиката в YouTube. И то доста. Да. Репорта Асасин. Така... Вау, хакинг, защото... Винци, знаеш какво прави той? Някакво, той нали няма знае, че съм там. И някакво е така... Излиза и веднага се обръща към мен и има стреля. О, мале! Идиот. Ох, мале. Ох, мале. Не, човек, значи той не знае къде се намира. Що трябва да се дават такива тъпи отпори, рега. Да, верно, може да умирам първи, но все пак никой не ми помага от моя отбор. Да, никой, нали, ще да не използва правилата тук. Що да спазваме правилата. Само за лудите. Да, разбираш, моя спре без суперчин. Да, и никой не стои горе. Що не? Да, и пак с тъп съвета. Така, убий го, молята. Ох, мале, че си тъп. Така. Лях си му. Халина да вземе джара.
Swag 7. Swag 7, да. Да. Чакай. Need support now. Need backup. Grenade out. Deploying flashbang. Всеки път, когато съм с Swag 7, не ме убиват толкова бързо. Swag 7. AK Max 7. Е. Мале, искам да ги обърнем. О, сега идва. Окей. I need support. Need support now. Need backup. Grenade out. Throwing flashbang. Deploying flashbang. Да, и аз викам, че не трябва сапорт. Не, що някой да дойде. Flashbang. Ох, май, че е много това. Мале, човек. Просто това, ако умре, сме загубени. Колко на колко? 4 на 9 за тях. Много малко. Нали? Да, и що... Чувак-то пак отива там, нато. Ох, мале, че е тъп! А така е, Nice, defuse, defuse. Найс. Мале, добре, че на този спрямо е зле. Не ти кажеш що? Защото, нали, Drop up. като стреля някакво настрани, да не казвам как. И... така. Кажи го е. И нали, защото не е точен и му оцели главата на това. Добре, че аз го бях направил на малко. Стига бе всеки път! Майка ти... Тя пак... Майка виж... Бих разполовил Бирот на 2. Yeah.
Last round. Don't save last round. Throwing grenade. Бас, но бара. Това се самоуби с граната. Ама сега бием, защото тя знам човек. Kick him, kick. The fuck? No. No more talking. Now we fight. Надигай се и се прибери к стаята. Когато си около правилно стаята. Окей. Nice, very nice team, my friend. Kick, chuka, puka, sakaraka, shakaraka. She had one frag. Да можеш да се средни приятели. Мразя такива игри. Throwing a flashbang. Да. Throwing a flashbang. Мале. Когато имаш Раш, съборници, би. които само съблейнват човек. Хора, сори за тая лоша игра, ама игра с поляци, руснаци сигурно. За Паша нищо не казвам. Someone must recover the ball. I'm throwing a flashbang. We will stop you, little scout. Run, little girls, run. Никой инфо само ту рам пише вент, ами tu има вент хубаво. Направо първият клип с завръщане е равна загуба от това. То си викам, ще ми вземи парите, малечък събрах 2000 пари
Някакъв полицай тъп идва и ме убива, мали. Найпи бит? Да. О, аз съм на мисия. А парите ми... Да, направо виждам така става. Да. Аз просто си тръгвам. Jo, idź się umyj, potem zacznij grać. Watch statistic. Польш идет, потому что я русский. Ruski majster, good majster. Я 7 good мастер. Шо, по-русски не бубу, да? Не бубу. Не, полиция! Тупусты страны. Точно като езика не полиция и... Шо, не бубу. Що сме терористи, идем. Не бубу ЦТ. по-русски, да, вообще не бубу. Как ще ми вземеш парите? Сега, ако остана без пари... Może pójdziesz bombę planting? Не, човек, няма такъв нещо. Просто ми грабна парите. Как ще има впакани полицаи, бе? Go B! No go plant! Plant! Аз се отказвам. Nice, idiot. No szybciej strzelaj! Направи, защото искам по-бързо да свърши играта. Тъп полицай. Хайде ставай, що? И аз те обичам. Хайде ставай. Олеге, отивам да вземем баба. Хайде ставай, не 6 часа. Какво? Ранцата стоиш там някъде. Това беше от мене. Довиждане.